сте? Здравейте на всички! Днешният комплекс е крокодилски упражнения, втора серия. Легнете по гръб. Тялото е под формата на кръст, с длани обърнати към пода. Вдишваме в център, с издишване усукваме таза наляво, главата надясно и прехлупваме десния крак върху левия. Вдишваме в център, с издишване наобратно. По 6 пъти. Стремиме се да не отлепяме раменете от пода, доколкото ни е възможно. И всеки според възможностите на тялото си, до там, докъдето чувствате приятно опъване без насилие върху тялото. Движението следва дъха, не обратното. Крокодилските упражнения засилват метаболизма, перисталтиката. Полезни са за врата, гърба, шията, раменете, кръста. По 6 пъти на всяка страна. Като приключите, разтваряте ходилата на ширината на таза или около тази ширина. Вдишвате в център с издишване. Таза наляво, главата надясно. Накланяте ходилата към постелката, вдишвате в център и наобратно. Отново по 6 пъти. Осъзнаваме физическото си тяло, усещанията в тялото. Присъстваме на 100% в упражнението. Всяко нещо, което правим с пълна концентрация и отдаденост, има 100% ефект. Ако само на физическо ниво го изпълняваме, процента е около 20%. По 6 пъти на всяка страна, наведнъж се брои на едната и на другата страна, след което следващия вариант е качваме дясното ходило, стъпва върху лявото коляно. Тези ги има и в първа част, но ще ги задълбочим. Вдишваме в център с издишване таза наляво, главата надясно, вдишваме в център с издишване наобратно по 6 пъти. Всеки следващ вариант увеличава усукването. Раздвижваме кръвообращението цялостно. Чрез кръвообращението набавяме на всяка една клетка необходимите вещества за растежа и развитието и поддържането на клетката млада и здрава. Като в последния 6-тия път ще задържим таза наляво, главата надясно и поставяме лявата длан върху дясното бедро, без да натискаме. 5 дъха, като при вдишване отброяваме доколкото стигаме. Ако вдишваме до 5, да издишваме до 5. Синхронизираме вдишването с издишването. И след последния дъх свиваме левия крак към коляното, приближаваме петата към седалището и протягаме дясната ръка към ходилото. Ако можем, ги захващаме, само ако няма насилие върху тялото. Задържаме тук за 5 дъха. Ако не можем да ги захванем, ги приближаваме просто един към друг. Проследяваме движението на въздуха по дихателните пътища. И последно ще изпънем десния крак и захващаме ходилото. Ако можем, изпъваме в коляното. Ако не може да хванете по-нагоре, зад прасеца, коляното. Или просто може, като захванете ходилото, кръка да остане свит в коляното. Избирате си вариант според възможностите на тялото си и отново задържате за 5 дъха. Синхронизираме вдишването с издишването и присъстваме на 100% в дъха си и в усещанията на тялото.
След последния дъх пускаме първо десния крак, после левия, изпъваме и плавно качваме лявото ходило да стъпи върху дясното коляно. Вдишваме в център с издишване, таза надясно, главата наляво, вдишваме с издишване обратно по 6 пъти във всяка посока. С издишване усукваме, с вдишване презареждаме, връщаме в център. И последният шестия път ще задържим таза надясно, главата наляво, дясната длан върху лявото коляно. 5 дъха. Свиваме десния крак в коляното, приближаваме петата към седалището с лявата длан, захващаме. Пет дъха, след последния дъх изпъваме отново, плавно. Левия крак, захващаме където стигаме. Ако можем, изпъваме в коляното, ако има напрежение, болка, може крака да остане свит или да захванете с дясната длан по вътрешната линия, зад прасеца, коляното или нагоре към бедрото дори. За още 5 дъха. След последния дъх, плавно отпускате краката, връщате в център. Повдигате двата крака до перпендикулярно положение, свивате в коленете, вдишвате в център с издишване, таза наляво, главата надясно и наобратно по 6 пъти. След което масажираме таза, като правим кръгови движения. В едната и в другата посока. В тазовата област има много нерви, трупаме напрежение. И така хубаво масажираме и освобождаваме напрежението, което сме складирали там.